Разлика от предния мач, който беше преди 4 дни в Спартак Пловдив, днеска карахме 3 гола и бехме много по-ефективни в фаза нападение. Но за сметка това играхме по-слабо в фаза защита. Но като цяло съм доволен от децата на Брестник. Дебютираха 9 човека набор, 9-9 и 1 2000-та година. Провеждате една доста пълноценна подготовка. Какви са целите пред отбора за предстоящия сезон? Влизаме в АО кръжна група. В момента сме на трето място в Бел кръжна запад. Надявам се с другата седмица, като почнат вече официалните мачове, отбора на Брестник да върви напред и да се класираме на първо място баражи и АО кръжна група. Казахте, че 9 човека са дебютирали днес. В последните два мача Брестник показва доста дълга скамейка. Окомплектован ли отбора за сезон? Разбира се, отбора е готов. Няма контузии, всички са здрави. От тук нататък само победи и победи. Друго нищо не очакваме. Един страничен въпрос. Част от клубовете в Пловдив, изключвам Локомотив и Ботев, не са съгласни с субсидията, която общината дава на тези два отбора. Какво е вашето мнение по това? Моето мнение е, че през новата седмица трябва с Спартак и Марица да се видим, да поговорим, защото не е нормално
180 деца на Брестник, 160 деца на Спартак, 100 деца на Марица. Те не са раждани от мулите и от крави, те са раждани от хора. И е най-нормално всички в Пловдив да бъде по най-малко равноправни. Ако не сме като Ботев и Локомотив, на които ние по някакъв начин се опитваме да подхраним някой друг футболист, за нас е чест да играят в Локо или Ботев, нормалното е да има за всички. Не колкото Ботев и Локомотив, но това е най-нормалното. Да се обърне внимание на по-малкото клубове. Ами, какво да ви кажа, отбор на Спартак е, то се видя, че е по-добър, но се опитахме да се противопоставим всички сили. Отборът е млад, но вижте, че се получи добър и здрав матч и играхме добре. Каза, че отборът е млад, многото млади футболисти, част от тях взеха участие в матча. Успяваш ли да вдъхнеш нужния кураж като лидер на отбора? Ами, старая се доколкото мога, разбира се, като най-стар. Това е моята задача и да помагам на по-младите да израстват като футболисти. И последен въпрос. Тежка ли е капитанската лента? Еми, разбира се, как да не е тежка. Знае се, че 10-ти номер и капитан на отбора е, трябва да носиш отбора на гръб. Спасибо. Успех.